Добър вечер от студио Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 6 януари понеделник. В началото на емисията поглед към по-важното от деня накратко. Останете с нас. Днес честваме Йорданов ден. 19-годишният Кристиян Янков извади богоявленският кръст в град Сандански. В три квартала на Петрич имаше организация за извършването на ритуала за богоявление. Благой Станоев на 15 години извади кръста в квартал Исток. 700 порции курбан за здраве на село Марикостиново беше приготвен и раздаден днес. Навършват се 172 години от рождението на поета и революционер Христо Ботев. Днес честваме Йорданов ден. Празникът ознаменува кръщението на Исус Христос от Йоан Кръстител във водите на река Йордан. Честит празник на всички именици с пожелания за здраве, късмет и благоденствие. В момента на кръщението небето се отваря и Светият Дух слиза върху Христос във вид на гълъб, а от небето се разнася глас. Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. От тук и названието на празника. Традиции и обичаи. Този празник има различни имена в различните области на страната, като някои от тях са Кръстовден, Водици или Водокръщи. Празникът е наречен така, защото на този ден всеки, който иска да е здрав през годината, се окъпва или поне се измива на реката. С него се слага край на така наречените мръсни дни. На този ден се извършва и ритуално хвърляне на кръста. 19-годишният Кристиян Янков извади богоявленският кръст от водите на езерото в град Сандански. Общо 34 млади мъже скочиха в ледената вода и участваха в ритуала за днешният празничен ден. Всеки един от тях получи риза с българска шевица, осигурена от община Сандански. Празникът там завърши с изпълнение на химна и хоро. Началото на днешния празничен ден, Йорданов ден, в град Сандански започна с тържествена света литургия, отслужена в храм Свети Великомъченик Георги от свещеник Йордан Аврамов. Веднага след нея, по традиция на храма, отдадени на търг бяха кръста и иконата на Света Богородица, намиряни желаещи да водят литийното шествие до езерото, където богоявленския кръст се хвърля. Точно в 11 часа свещениците от черквата, заедно с кмета на община Сандански и миряни, поведоха литийното шествие, което премина през Търговската улица до езерото в парка Свети Врач. Имите си духа премудрости, прещаем ан, яко под звуците на тържествен военен марш, изпълнен от военно формирование Благоевград, всички жители, миряни и участници бяха посрещнати на езерото в градския парк на Сандански. Там бяха осветени знамената на България и на община Сандански. Свещеник Йордан Аврамов поздрави всички присъстващи и апелира към участниците да последват примера на извадилия кръста от миналата година и да дарят събраните средства за благотворителност. В предишните години този, който изваждаше кръста, както всички онези, които изваждаха кръста, събираха парите и ги даряваха на хора в нужда. И сега искам да апелирам към този, който ще извади кръста, да последва този пример, който показаха и предишните участници. Бъдете благословени, живи и здрави! На място се извърши и записването на участниците, като тази година 34 смелчаци влязоха в ледените води на езерото. Най-бърз от всички бе 19-годишният Кристиян Янков, който се хвърля за кръста от няколко години, но за първи път има късмета да го извади. Известно бършенство везе утвърждение, явлеся Христе Боже, и мир просвещение, слава Тебе! Как се казваш? Кристиян. На колко си години? Сега ще правя 20 след 4 дена. Къде учиш? Не уча. Работа. Няма значение. За първа година ли се хвърляш за кръста? Не, само миналото пропуснах, защото имах лични проблеми. А за първа година ли хващаш кръста? Да. Искам да кажа предварително, че ще го даря на дете, което се нуждае в момента, където няма... Кой е това? Не знам. Само за едно ще,
което има нужда в момента. В края на церемонията, емоционално и спонтанно, мъжете, влезнали в ледените води, се хванаха на хоро и запяха химна на България. Тези мъже показаха не само преклонение към предците и съхранение на вековната традиция, демонстрираха сила и мъжество на здрави и горди мъже, обединени в братска верига. В три квартала на Петрич днес имаше създадена организация за богоявленският ритуал. Навсякъде присъства и кметът на общината Димитър Бръчков. 34-годишният Иван Ангелов извади светинята от водите в квартал Дълбошница. Вижте и картина. Празнична света литургия беше отслужена в църквата Свети Георги в Петрич, откъдето тръгна и литийно шествие, водено от енорийския свещеник Георги. 16 смелчаци скочиха в ледената вода на квартал Дълбошница, за да извадят богоявленският кръст. За по-малко от минута кръстът беше намерен от 34-годишният Иван. За първи път ли скачаш в вода? Не, 4-5 години, ама за първи път го фащам. Как се чувстваш сега? Какво е усещането? Ми супер! Не ти кажа супер е усещането и да си върнем и за здраве. Тая година казах, ако е за мен, е късмет, да е късмет. Предварително, как се подготви, за да влезеш в тази студена вода? Ми да ти кажа, не съм се подготвил много. Така го взех решението, поне си върнем всяка година и така да иде. Какво пожелаваш на всички? Пожелавам всички най-вече здраве да има и много щастие и любов. На колко си години? На 34. По инициатива на станчинарската група на квартал Дълбошница на празничният Йорданов ден днес имаше осигурено червено домашно вино, както и домашна ракия, която групата е получила от домакините при посещението за здраве в домовете на 1 януари. Със средствата за почерпката от скара се е включила и община Петрич, поясни ръководителят на групата Иван Ярамов. Чанове и зурни огласиха квартала от ранна утрин за доброто настроение на всички. Извиха се и кръшни хора. Вдигат ли се днес тук дълба? Да, всяка година! Всяка година! Всяка година това! Това е почерпката за хората! Това е всичко от групата тук, що видите. Виното, ракета, всичко групата го купува и го дава тук на хората за пият да една. Домашно хубаво вино и домашно... Да, от това по-хубаво вино нема. И най-важно, че е без пари. Има ли интерес към него от хората? Има, има. Гляд, както видиш, не смогваме. Да. На здраве и хубав празник! Да, и добре. Припомняме, че тази година на станчинарските игри в Петрич именно групата на квартал Дълбошница, водена от Иван Ярамов, спечели най-високата оценка за своето представяне от журито и се класира на почетното първо място. 15-годишният Благой Станоев извади кръста от водата в квартал Изток на град Петрич. Там ритуалът за богоявление беше воден от енорийският свещеник Живко. Защото водата беше мътна, кръстът се намери и извади по-трудно, казаха момчетата, които имаха куража да скочат. Вижте и картина. Богоявленският ритуал в квартал Изток на град Петрич се прави за 11-та поредна година. Преди изпълнението му днес всички присъстващи запазиха минута мълчание в памет на отец Михаил, който 10 години е правил ритуала в този петрички квартал. Искаме една минута мълчание. Всички да направим. Хайде! Седемнайсет млади мъже се хвърлиха във водата, за да извадят богоявленският кръст в квартал Изток. И защото нямаше вода в река Лудамара, станчинарската група на квартала беше осигурила необходимото количество за направата на вир, където да бъде хвърлен кръста. Осигурено от групата беше и почерпка за присъстващите на ритуала – скара и червено вино. Кръстът в този квартал извади Благой Станоев пред погледа на стотици зрители. Хайде!
Здрасти, как се казваш? Благоестено. Колко си години подготвен? 12. За първи път ли скачаш? Да. Студено ли беше? Трудно ли беше? Много. Защото е мътна водата или? Да. Не се гледаше нищо. Какво си пожелаваш? Всички да сме живи, здрави и много късмет. С народно веселие и хора продължи празникът и в квартал Изток, за да е здрава и с късмет 2020 година. 700 порции курбан за здраве на село Марикостиново бяха подготвени и раздадени днес. Никой не помни от кога датира тази традиция, каза пред нашият екип кметът на селото Гергана Тодорова. Там също беше извършен ритуалът за богоявление след тържествената света литургия в храма Вси Свети. Димитър Богоев извади кръста от водата в село Марикостиново. Значителни инфраструктурни подобрения са направени през изминалите 4 години с огромното съдействие на кмета Гергана Тодорова, която успява да осигури необходимото, за да се изгради устойчив дървен навес в двора на църквата Вси Свети в село Марикостиново и да бъде оборудван с необходимото за приготвяне на курбан. Така, освен огнища, е направена и трапезария, в която са разположени 14 дървени маси и 28 пейки, уточни кметът Гергана Тодорова. Курбана на селото се прави от много дълги години. Разпитвала съм доста хора по-възрастни какъв е повода, каква е причината, но никой няма спомен за това нещо, което ми навежда на мисълта, че е от многото давна курбана. А относно навеса, който виждате, той е изграден през първи ми мандат. Значи, с помощта на дирекция вероизповедания направихме абсолютно цялата стена с 8-те огнища, те са с двойни комини, защото правим по 9 казана курбан. От доста години дарител е господин Иван Чубанов, управител на фирма по 44. Тази година, както всяка друга, имаме 700 порции, които ще се раздадат на хората. А дървения навес, който виждате, масите и пейките, те са дарени от господин Дамян Дамянов, управител на ЮЗДП предприятието в Благоевград, за което много му благодаря. Този жест, който прави към нас, към жителите на селото, към черквата, за нас е неоценим. 10 млади мъже скочиха във водата, за да извадят кръста в село Марикостиново, който хвърли след водосвет местният свещеник отец Георги Добрев. Най-бърз при намирането на светинята беше 22-годишният Димитър Беков. За първи път ли, Димитър? Да. И как е усещан? Не, за втори. За първи път го фащам. Какво усещане? Студено. Много студено. Ами, свикал се. Ти подготви ли се предварително? Не, дойдех и се хвърлих. Така от днешната решение? Еми, да. Какво пожелаваш на срещата? Здраве, късмет, да се обичат и всички са живи и здрави. На колко си години? 22. Жив и здрав си. Мерси. Всеки мирянин, който си взел телешкият курбан в село Марикостиново, остави и дарение в специална кутия. Със събраните средства ще бъдат извършени още подобрения в двора на църквата Вси Свети, а през тази година се очаква владиката да освети и новата трапезария. Главен майстор готвач на курбана днес беше Бошко Божиков, а самата подготовка, по думите на кмета Гергана Тодорова, е започнала още вчера с помощта на местните хора. 7 младежи се включиха в богоявленският ритуал, изпълнен в двора на една от най-старите църкви в Петричко – храм Свети Пророк Илия в село Беласица. Кадрите от изпълнението на ритуала за богоявление в село Беласица са ни предоставени от Вероника Джелева. Ритуалът там е извършен от норийският свещеник Борис Михов. Най-бърз при намирането и изваждането на кръста в селото е Петър Георгиев Ников. Кметът на село Беласица Велик Филчев, който проследи богоявленският ритуал, пожела здраве и много късмет, както на Петър, така и на всички жители на селото. Днес се навършват 172 години от рождението на българският поет и революционер Христо Ботев. По този повод ученици и учители от Трето основно училище Христо Ботев в град Сандански сведоха глава пред делото на Ботев и положиха цветя и венци пред монумента на революционера в двора на училището. В днешния празничен ден, 6 януари, освен Йорданов ден, се чества и 172-та годишнина от рождението на великия български поет, революционер и общественик Христо Ботев. Единственото училище, носещо името му, е Трето основно училище Христо Ботев в град Сандански. В чест на своя патрон, учители и ученици сведоха глава пред монумента, намиращ се на входа на училището. Празничният ден по традиция е започнал за всички ученици с рецитал. Това уточни директорът Румен Сидеров.
ще поднесем и цветя пред паметника на нашия патрон на училището, за да отбележим все пак тази велика дата, в която той е роден, за да така нарушим малко традицията, винаги да отбелязваме смъртта на нашите герои, по-добре да отбелязваме рождените дати на тези велики българи, които са дали живота си, делото си, са посветили за освобождението на България. По този начин ще, защото днес все пак е и редовен учебен ден, имаме редовни учебни занимания, децата са за първи път след дългата ваканция на училище, така че да си пожелаем и успех през новата учебна, през новата 2020 година, да бъдат здрави, щастливи всички учители, ученици и да постигаме все по-добри успехи. Честит празник от нашия екип на учениците и учителския колектив на Трето основно училище Христо Ботев, град Сандански. В качеството на обвиняем е привлечен 57-годишен гръцки гражданин, който е бил спрян от полицейски патрул за проверка на улица Тодор Каблешко в град Сандански. Водачът е нарушил закона за движение по пътищата. При проверката той е направил опит да подкупи длъжностно лице, за да не извърши действие по служба с две банкноти с номинал по 50 евро, уточняват от пресцентъра на областна дирекция на МВР. С постановление на окръжна прокуратура Благоевград, 57-годишен гръцки гражданин е с мярка задържане под стража за срок от 72 часа. Сега остана да чуете и прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната ни до края на работната седмица. Утре ще бъде слънчево, с повече облаци по Черноморието и в югоизточните райони. В източна България все още ще е ветровитост до умерен северен вятър. Дневните температури ще бъдат от минус 1 до плюс 4 градуса. В сряда и четвъртък съществена промяна на времето няма да настъпи. Ще бъде слънчево, на места в низините и котловините са утринни мъгли. Минималните температури ще бъдат около и в рамките на обичайните за януари. От минус 6, минус 7 на места в сряда и малко по-ниски до минус 2 градуса, а дневните в повечето райони от 0 до 5 градуса. Вятърът ще остане слаб от западната четвърт. В петък температурите слабо ще се повишат и на места ще достигнат стойности между 2 и 7 градуса. Така в събитие видяхме шестия ден на месец януари. Нашият екип ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад.